Виждам, че е дошъл нов сезон и затова реших да направя видео на него, като ще изиграя на всеки един от всичките тези геймове, включително ранките и другите бонуси. Сега видим с кой герой да сме на Soul Showdown, като за начало май ще започна с Едгар. Да. Като за начало ще започна с Едгар и ще видим какво ще стане. Буквално сега влизам и пробвам новият сезон на Brawl Stars. От колко много време не съм играл. О, не, аз съм на малко. Разбира се, аз от първата игра как да спечеля. И сега играем на всеки геймод, докато не направим една победа. Аш. Нека ни бе. Добре. Ще на Dual Showdown. Сега с теб ще играем на Dual Showdown. След това на следващите гейм модове, за да ги видим как са се променили. Аз ги знам. Да, тя ги знае всичките. Добре, сега съм в игра и Тео не знам дали е жив. Ето го бе. Ето го Тео. Това е лошо. То ме изкемпи, давай, бягай. Не, няма шанс. Бягай. Приятели, Тео не мисля, че има шанс да спечели играта. Играем докато не спечелим игра. Няма да съм с тази тогава. Я ми пишете в коментарите кой герой е най-добър, кой герой е по... Да, разбирате ме. Кой герой е добър за кой геймод. И ще играем и ранкет. Отново съм бронз 1. Те готов ли са да ги бием? Няма да бъде хич лесно. Затова... Ела, те от тука. Чакай, че ме гонят. Не биха ме. Бата, аз мога съм отдалече. А този не е спомнен. Човек, пак първи умряхме. Ние само първи умираме. Аз отдавна. Добре. С кой да играя? Да, на следващия гейм мод, защото този гейм мод... Да. Давай. Е това. Добре. Добре. Започваме играта и сега ще си мисля, че трябва да победим. Тази игра няма и една победа за сега, което въобще не е добре. Но е за мен. Добре, аз отивам натам. Променил ми се скила и то наистина много. Един да седи. Найс! Това беше найс. Сега те ни бях. Помощ. Аз там в момента не бият. Как му убива толкова лесно? Бата, много сме слаби. Те казва, че сме много слаби. Защото не ги бием.
Еми ти да ги биеш. Бия се, Те ни биха. Виждам, че не виждаш. Аз стигам там. Ние след малко ще имаме там. Не! Не умрях. И двамата умрях. Не, бием. Човек, нямам шанс. Еми хора, губиме тази Аз игра. така мога да правя, като си в този около Ще игра на любимия ми геймод просто. Идвам и аз. Да. Биха ни. Не. Да, викам. Тък му го снайпнах. Но Добре. Дай на нокаут. Да. да кажем, вече нямаха. Има по-малко. Сега ще бием хора. Сега имам по-малко. Давайте. Давай, Лени. Ма какъв е мапа? Дали е за снайперисти? Не. Добре, за снайперисти е. За снайперисти е. Не. Да. What, как стигнаха тайма новия сезон на Ranked? Ето и ти. Аз не съм Diamond. Как си това постигна? О, не, пак ли бе? Та ще ми дойде много близо. Не, много съм зле. Не, умрях. Тук вече не е. Как? Давай бе! Добре, би го. Добре. Майко, побърках се. Трябва да спечелим. Ще изкоча на то, който не помогна. Майко, то за малко да ме убие. What the f... What the... Къде е това маник? Къде се скри? Скачам му. Аз бягам. Скачах му. Аз съм на малко. Знам къде. Уа? Уби ме! Колко ще го бя? Може и да те убие, да знаеш. Добре, убихме го, спечелихме първата ни игра. Айде, първата ни игра. Епик, защо не е легендари? Аз съм Давай, Реди. Ще ги бием. Знаем, че нямаше от доста време видео. Хайде! Не, защо скочиш? Не трябваше да скачам. Много близо не е. What? Как не го оцелих? Полудях. И пак ще това е спане. Какво? No! Добре. Да, бягай. Давай. Ти си сам срещу двама. Чакай, не. Чакай. Скочи му! Ти бяга като... Как умря? Ще полудея. Той бягаше. Ай, бързо да реди. И чакай, че съм нов левел. Ще изгледа. И разбира се. Добре. Аз съм мъртв. Я разбрах, че има нов герой.
Какъв е той? Аз дори не мога да събирам за него. Кажа... Добре, те ще бъде Макс. Да видим Това кажа. какво ще стане. Да се надяваме, че ще спечелим, защото сме направили една победа през цялото видео. Как е толкова добри? Какъв е ранг? И приятели, съжалявам, че много време нямаше видеа, за което много съжалявам. За това би трябвало тази седмица без петък, събота и неделя ще има видеа, така че. За малко да мра. Това не е смисъл. Може да има тези дни, ще видим. Въпросът е, че трябва да го измисля. Всеки... О, това беше. Не. 2100? What? Аз просто... Да, убий го. Не ми бъди приятел. О-о. О, не. Те са срещу... Нямаше шанс. Бата няма. Защо да си пусна щита? Аз за малко да умра. И ту и аз. Да, вече как е така. Айде, едната ще... Не, аз нямам шанс. Някой ни гледа. Няма шанс. Нямаше как. Някой ни гледа, ама някой ни гледа. Къде да знам кое е? Абе, дай ранкет директно. Ти левно. Сега ще играем на ранкет. Ти левно. Не съм. 3. Сега ще играем на ранкет. Старт. Какво ще се падне? Но... не. Я от кой герой трябва да избирам? Едгар, Дарио, Колт и Пайпър. Какъв е мапът? Да ги кемпя. Добре. Това ще бъда Колт. Отдавна не съм играл с него, така че няма да е въобще добра. И те са със Сави. Ето какво да очаквам. Това съм най-първия такова ранг. Видя кой мод играят. Ние играме. Ние с кутийка. Малко колко са силни. Не. Приятел, Аз останах на 46 и умрях. Бор са много силни при нас. При нас са много силни. Много е голям ранг. При нас всички са малък. При нас всички са голям. Не. И са доста добри. Не! Не, за малко да не. 80-81. 154 съм. Лад, как се щупи всичко, бе? Да. Спечелихме! 100 на 13. Бата съм мога от цела кутията. Старт. Много. Добре. Нокаут. Пайпър. Я. Не. Абе, той даде морти си то лео. Добре, тази комбинация не мисля, че ще бъде добро. Обаче зависи какви ще са другите. Всички тук сме бронз. Не. За малко да умра. Искам поне голд да става. Голд.
Не, моля те. Yes. Кажа аз само един път съм умрял. Yes. Ти беше сега. О, не. Добре. Аз съм срещу Буле. Бием ги. Не бе, аз умирам. Аз умрях от... толкова големи ранкове. Аз умрях от зоната. Ние ги бихме толкова големи ранкове. Мраво. Стат 7 секунди и ги бием. Не. Добре, не съм. Как ме оцели? Не спечелихме. Добре, браво. Браво, Много Леон. малко. Хайперчардж. Добре. Така. Аз играя вече на друго. Добре. Браво. Комната е много слаба. Много по-силни. Втората подел... Сега искам да станем на това видео Ти ли ме гледаш? Бронз 3. Това не е целта. Hot Zone, къв мап. Сега ти ли ме гледаш? Ох. Примо. Ай, кажи дали ме гледаш. Давам примо и просто ще се опитам да спечелим. О, няма да е добре. Кажи. Не те гледам. Аз стивам на другото. Как стигна до там? Добре. 14 на 15. Много бързо. Вау! Тудун! Тудун! Аз си седа човек на едно място. Почти свършихме едното. Стана само другото и опечелям. Да, май едновременно. Да, човек. Не. И двете взехме едновременно. Не. Трябва да станем... добре. Митик! Митик. Добре. Буквално от Рare директно митик. Не. Не, моля те, нов герой. Дай нов герой, плиз. Плиз, герой. Гаджет неопримо. Не е зле. Добре, Big Friend. Не. Аз май нямам точно герой. Да имам. На 9 пауър. Добре. Спайк. Не знам, може да ги бием. Зависи кой герой са. Не, бибито ще не размаже. Не. Не. Добре, браво. Кит. Много си слаб. Не убедим. Да, сега ще умре. Добре, бяга. Не. Сега ще ни задминат. 2, 1. Майко, това беше буквално чист късмет. Как? Ме убива толкова лесно.
Дай пас, пас, плиз. Браво, бе! Аз имам само таскове на рак. Почти сме бронз 2. Hot zone. О, не, тук всички други отбор са Diamond. При нас са много. Да, нали? При нас са Diamond. Даже някой има най-големия ранг. А, не. При нас има един най-голем ранг, който е един. Умирам. Един е най-големия ранг. Губям. При Губим. нас са много добри. Наистина. Не, Защо и как? за малко да умра. Как? Аз без исках убих някой. Как му оцели? Ай, че си изнели. Не, бе. Как? Как? Кажете ми как. Минус 0. Те всички бяха Diamond. Какво да аз да направя? Пак Hot Zone. Дай просто някакъв рандъм. Как? Ей, И как при се малко не ги. подях? И при малко и аз. Най-накрая бих. Как? А пак тя бе. Дома. Явно ще играем в бронз 2, защото явно един ранг на видео и това ще бъде. Добре, готово. Пак им го превзехме. Да, бе, да! Ще има толкова пък малко живот Колт. Защото е добър. Да, бе, да! Тя са хакери! Не мога да спечелим една победа. Това са силни. Не, бе! Как? Не, ще ги репортвам, няма как да стане. Да, как се... Аз не знам. Не мога. Не, може да ги моля да ги Добре, играем Не, до мога просто да до ги- бронз 2 и това е. Бягай. Бягай. Не бягай, бе. Джем граб. Тук поне. Втори не. Да, Едгар.
О, не. Ей! Играем с... Какво? Сега ако Роса ме убие, не знам. Аз буквално седя на моето място. Не! Бате, как да мина? Как да мина? Как... Не, ще седна. Защо? Не. Трябва ми само още едно. Айде! Победа! Браво, 2! Най-сетне. Да видим. Точно Блинк. Хора, Блинк! Блинк! Не, аз поудявам. Приятели, ако ви е харесало това видео, абонирайте се за канала с камбанката. Лайквайте, а от мен. Чао!